Българово се намира само на 20 км от Бургас, но разликата с големия град е повече от очевидна. Протестът на жителите на града е заради забавеното му развитие и липсата на инфраструктура. Само тук е това, което гледате асфалтирано. Една пресечка надолу няма нито една асфалтирана улица. И ще видите какво чудо е измислено след разкопаването на улиците и прекарване на канализацията за обратни води. Повече от 30 години нямаме асфалтирана нито една улица. Инфраструктурата е в окаяно състояние, като отговорите са няма пари. Родителите бяха излезли на протеста с децата си, за да покажат, че е почти невъзможно да се премине с детски колички по улиците на града. Не може в 21 век да имаме такива улици. Може да се разходите да ги погледнете какви състояние са. В града няма и канализация. Тя е само частично изградена и проектът е спрял. Течат всички фекални води по улицата. Как няма да текат? Хората 250 лева искат за източване на една фекалка. 2016 година нашия проект стои в Министерство на околната среда и водите. В 2016 бяха отпуснати 2 милиона и 400 хиляди. А сега с новите цени на строителните материали 3 милиона, може би 3 милиона и половина. Кметът на Българово счита, че проблемът може да бъде решен само с целево държавно финансиране на инфраструктурни проекти на малките населени места около големите градове. За новините ОНЕР, Стиляна Георгиева.